енергийния експерт Валентин Николов, председател на Националния комитет на Световния енергиен съвет. Здравейте, много ни е Здравейте. Приятно да сте при нас. Няма как също. Да подминем актуалните новини около темата енергетика, именно новия транш от санкции, които се планират срещу Русия и по-специално въпроса за Росатом. Какво смятате вие по отношение на тези санкции? Ще засегнат ли те пряко България? Определено ще засегнат. Ако има такива санкции, които касаят Росатом, основният доставчик на ядрено гориво към настоящия момент е Росатом, а именно компанията ТЕЛ, която е поделение на холдинга Росатом. Отделно повечето компоненти, които са основни и са собственост на собственика на авторското право, което фактически е залегнал в АЕЦ Козлодуй, именно Росатом и Курчатовски институт, съответно няма как да бъдат веднага взети от друго място, т.е. от друг производител. Т.е. изисква време всяко едно нещо, за да може да бъде сменен доставчик. Да го кажем за ядреното гориво. Ядреното гориво към момента в България има единствено лиценз Росатом. Той е участва с два вида гориво. Едното е за 5-ти блок ТВСА и за 6-ти блок ТВСА 12. В момента е подписан договор с Westinghouse за 5-ти блок и евентуално за 6-ти блок Фраматом. За 5-ти блок, ако не успее да получи лиценз до края на тази година, в началото на другата, преди ПГРА на 5-ти блок, то тогава в този случай ще бъде заложено друго гориво, руско, което е несъвместимо с американското. Т.е. ние вече изтърваме в момента да можем да диверсифицираме горивото. Т.е. Westinghouse го губим като друг вид доставчик за години напред. Така че това е голям проблем. Т.е. ако не успее да се лицензира, е проблем. Фраматом, който в момента действа по лиценз на Росатом, и ако не получи някое изключение, то в този случай няма да може да доставя съответно и той ядрено гориво за 6-ти блок. Ние имаме за няколко презарядки такова гориво в резерв. Но ако до тогава не бъде решен проблема, или ако съответно френската компания направи ново гориво, което е заместител на руското, то трябва да мине в лицензия. Лицензията на... Само искам да кажа на нашите зрители, че лицензията на Westinghouse започна 2019 година и още няма лиценз. Тоест, виждате колко е дълъг период за една лицензия. Това е сложен процес, който се искат химико-физични данни, съответно изследвания във връзка с неутронния поток, който се създава в вътре реактора, вътре реакторния контрол, как се осъществява. Т.е. сложен процес, който не може да стане за много кратко време. Така че нашата страна е пряко засегната от евентуални санкции и при всички случаи ние трябва да искаме дерогация. Тъй като вие засегнахте въпроса за доставките на ново свежо гориво, как оценявате тези проекти от страна на държавата? От страна на държавата правилно, и то под въздействие на решение на Народно събрание, подписаха договор с Westinghouse и включително и Фраматом, но те са договори с условия, т.е. ние чакаме лиценз. Ако не се получи този лиценз, вече влизаме в друга хипотеза, доста по-проблемна за нас. А не дай си Боже да се принудим да спрем АЕЦ Козлодуй на база тези решения на Европейския съюз за санкции. Надявам се да не се стига до там, защото ще пострада много нашата икономика, но не само. Ще пострада целият регион, защото тук има голям дефицит на енергия. Засегнахте АЕЦ Козлодуй. Всъщност енергийният министър Росен Христов изтъкна, че АЕЦ Козлодуй зависи от Русия за доставката на оборудване. Какво е вашето отношение по този въпрос? Към настоящия момент зависи, макар че доста от системите вече са подновени, те са западен модел, да го кажем така, има на Рева, има съответно на Westinghouse системи за сигурност и съответно
други системи в АЕЦ Козлодуй. Въпросът е, че не всички са подменени. Има главни циркулационни помпи и така нататък, които са важни компоненти, ако не дай си Боже дефектират. Единственият доставчик към настоящия момент е Росатом, съответно фирмите на Росатом. Но разбира се, се работи и възможен альтернативи са в Чехия, които в исторически план произвеждат същите компоненти като руските в повечето случаи, съответно Украина с някои от техните заводи. Така че се надяваме до тогава да се намери алтернатива. Относно въпроса за това, че на България са необходими нови 4 ядрени реактора, вие какво смятате в това отношение? То не е необходимо да смятам. Единствената базова мощност, която е беземисионна, това е ядрената мощност към настоящия момент. Възобновяемите източници знаем, че са с ниска цена на производство на енергия, но в крайна сметка те зависят от природните условия и са често непостоянни. Т.е. няма как да бъдат базова мощност към настоящия момент с тези технологии. Така че единствената такава е ядрената енергетика. Изследване, което беше поръчено от електросистемния оператор за региона, не говорим само за България, а за югоизточния регион, показва, че до 2050 година ще имаме нужда от 13 000 мегавата инсталирана мощност. Забележете, че АЕЦ Козлодуй в момента произвежда, инсталираната мощност е 2000 мегавата. Тоест, трябва да има 5 такива централи, даже 6 всъщност, за да може да бъде задоволен региона с базова енергия. Тоест, ние ако сложим 4, при всички случаи, единствените, които в югоизточния регион имаме така потенциал, говоря и човешки фактор, говорим и за площадки, говорим и за опит, това е България, Румъния и Унгария. Ние в момента единствените имаме лицензирани площадки. България има 2 лицензирани площадки, едната е на Белене, другата е на АЕЦ Козлодуй, което е много сложно по принцип да се постигне, предвид гъстонаселените региони на запад от нас и съответно източник на вода, което е много важен за охлаждане на системите в един реактор. Така че общо взето 13 реактора много трудно може да бъде постигнати. Така че се търсят и други варианти за базова енергия, но България наистина може да реализира 4 проекта и да бъдат успешни. Коментира се схващането, че наличието на нови 4 ядрени реактора ще задълбочат влиянието на Русия, изобщо зависимостта в енергийния сектор. Има ли такава опасност? Не, защото в момента не се предвиждат изграждане на руски реактори. В момента се предвижда, с решение на Народното събрание се проучи възможността за 7-ми, където е лицензиран, пак казвам, площадката блок с технология AP1000, т.е. носители на тая технология Westinghouse и съответно 8-ми блок. Доколкото разбрах от заместник министъра на енергетиката, който беше в нашата конференция, спомена, че предстои подписан договор с EDF, която е най-голямата ядрена компания в Европа, която притежава френските реактори като собственост, Electricity du France. Де-факто тя да проучи възможността инженерната за тези реактори, които са изработени са наша собственост, да бъдат имплементирани чрез техни технологии, да заработят на площадката на АЕЦ Белене. Според вас, ако се върнем на въпроса за санкциите срещу Русия, дадоха ли пакетите от санкции до този момент ефективен резултат и настоящите такива специално за Росатом ще засилят ли ефекта от тези санкции? Значи две плоскости са санкциите. Едната е да ограничи възможността да се финансира войната. Това е, разбира се, спиране на достъпа на продажба на въглеводороди от Русия към трети страни. И втората вариант на санкция е да се ограничат закупуването на ноу-хау компоненти, които са в изграждането на високоточно оръжие. При всички случаи има заобикаляне на санкциите. Това се вижда, особено с газа, защото LNG снабдяването, т.е. газ под налягане, втечнен газ, се оказва, че се увеличава като доставка за Европа.
защото много трудно може да се проследи страните, от които идва. Т.е. минава през трети страни и така нататък. Оказва се, че в Испания има доста консумация на руски газ по този начин. Макар, че тръбната е спряла, т.е. по някакъв начин трябва да се спре и тази газ, която идва като втечнен газ. А относно ядрените, при всички случаи санкции са важни. Това помага войната да бъде прекратена възможно най-бързо, но трябва да има много по... пакета от санкции трябва да бъде обмислен. Да не касае сигурността, защото това касае ядрената сигурност и съответно да не бъдат заобикаляне. Едно изказване ми се искаше да коментираме на служебния министър на енергетиката Росен Христов. Той казва, че ако има санкции за страните, които използват руско ядрено гориво, трябва да има такива и срещу тези, които потребяват големи количества газ от Русия. Вие какво мислите? Точно това имам предвид. Фактически, реално погледнато, тръбната газ от 40%, които доставяше Русия, паднаха до около 14% в момента. Но пък тръбната газ се увеличи многократно. Така тръбна газ потребяват Испания, Германия, Франция. И именно това не облагоприятства и т.е. не постига целите, които са се поставили тези санкции. Така че е прав. Така едно също изказване на експерти в областта смятат, че енергийните санкции срещу Русия ще доведат до потенциал за увеличаване на петролните разливи. Как ще го коментирате? Да, разбира се, защото Русия в момента няма достъп до това, както казах, до ноу-хау. Т.е. тя не може да има достъп до нови технологии за разработването на новите поддържането на старите находища. И това създава наистина проблем за евентуални инциденти. Но от друга страна, тя пък се опитва да замени съществуващите с китайски такива. Т.е. става все по-зависима Русия от Китай. И има варианти за такива инциденти, има обаче и проблем с това, че Русия по този начин почва все по-тясно свързва с Азия и съответно Европа става все по-неконкурентно способна. Сега да погледнем малко акценти от последната среща, посветена на енергетиката, на бъдещето на енергетиката. Какви са основните акценти, които анализирахте по време на тази среща? Светло ли е бъдещето на енергетиката? Там се разискаха няколко вида акценти и няколко вида направления. Защото ядрената енергетика в България няма да спре с приключването на АЕЦ Козлодуй, което би трябвало да бъде след около 25 години. Ако всичко върви както трябва, защото след това трябва да бъде утилизирана, трябва да бъде разглобена, трябва да бъде... А това предстои още поне 30 години след спирането на АЕЦ Козлодуй. Така че нашата ядрена енергетика върви с дълъг период напред и защо ние да не развием този човешки потенциал, който имаме, опита и всичко, именно да снабдяваме околните страни в Югоизточна Европа с базови мощности от към нас. Тоест направлението е, можем ли да построим нови мощности в България с неруски технологии предвид обстоятелствата, разбира се. Второто, какво правим с отработеното гориво, също беше разгледан като въпрос. Трето, ядреното гориво, което е пратено в Русия и което трябва да бъде върнато, къде го съхраняваме и как го съхраняваме. Четвърто, как се финансират новите ядрени проекти? Откъде ще намерим финансиране? Дали да бъдат държавата бъде с мажоритарна собственост или изцяло да бъде собственик, или пък въобще да не участва в собствеността на такива ядрени централи, също беше анализирано. Тоест широк аспект от мерки. И имаме ли нужда въобще от ядрено гориво и можем ли от ядрени централи и можем ли да се справим без тях? Също, съответно, малките модулни реактори имат ли те бъдеще в България и по какъв начин можем да работим по това направление. Така че беше доста интересно, наистина. Ще следим темата с интерес и много ви благодарим за това участие. При нас беше енергийният експерт Валентин Николов, председател на Националния комитет на Световния енергиен съвет.